Майка и дъщеря призовават хора в помощ на по-старите и бедни местни жители от област Видин чрез инициативата Бъди човек. Подобни благотворителни дейности младите дами организират доста често. Една от организаторките разказва за това как се приема гледката на един самотен и изнемощял човек. Антонина Лозанова е моята дъщеря. Винаги още от малко съм я взимала с мен. Исках да науча детето си да бъде добро, да има добро сърце и да е милосърдно. Но винаги след като се връщахме от такава инициатива, детето ми много страдаше. Страдаше от гледките, които се сблъсквахме, от мизерията, в която живееха хората, от апатията на всички. Всеки желаещ може да се включи в инициативата лично като занесе храна. Предимно се избират вафли, консерви, макарони и други продукти, които трудно биха се развалили. Пунктът за събирането на храната е на улица Дунавска, номер 30 във Видин, а храната ще бъде раздадена на 21 декември. Освен хранителни продукти, може да бъде дарена и една усмивка, казва още Светла от Видин. Това е инициативата. Не само да им занесеш нещо, просто да го поставиш някъде, да им го фърлиш така на масата, да поговори с тези хора, да им отделиш малко от своето време, от своето внимание, да ти разкажат нещо. Има и дарителска сметка, в която всеки желащ може да дари пари и да помогне. За нея можете да разберете на сайта на Бъди човек.